Здравейте, след дълго чакане изглежда започна поредният измъчен сезон. Защо измъчен ли? Защото е прекалено кратък. И вие по-добре от всеки знаете какво означава това. Сякаш се примирихме от година на година, сезонът започва все по-късно и същевременно с това да продължава да приключва винаги рязко в края на август. Същевременно в Европа, в дестинации като Несебър, градове на ЮНЕСКО, както и като Слънчев бряг, големи курорти, сезонът там продължава да расте. Дори в някои дестинации местната управа търси мерки как да намали туристопотока в активният сезон. Докато при нас нещата стават все по-трудно и по-трудно. Защо е така? Ами ще ви кажа. Заради некадърно управление и чудовищна корупция. Доказателствата за това са навсякъде около нас. Ето, например, новият паркинг в новата част на Несебър. Паркинг, който е толкова нужен на целият бизнес в новата част на Несебър, на хотели, семейни хотели, къщи за гости и ресторанти. Паркинг, който трябваше да осигури поне 500 места. Какво се случи в реалност? Старият хаотичен паркинг, който имахме до момента, събираше 100-110 места. В момента при този новият проект имаме 75. На ниво -1, 75 и отгоре, общо 150. Като махнем тези, които така или иначе имахме 110, реално получаваме 40 места. По проект този нов паркинг, който в момента изгражда, трябва да струва 4 милиона, обаче ако стигнат. Тоест при тази цена ние получаваме цена от 100 000 лева за едно парко място, но дори това не е проблемът. Изпълнението на този проект е под всякаква критика. Защо го твърдя ли? Защото от самото начало ние и екипът на Обществен съвет Несебър много внимателно следим изпълнението му. Почетем проектната документация, следим КСС-та, правиме кадри с дрон, снимки на място. И какво видяхме? Дори няма да споменавам, че в началото изкопните работи започнаха без да има представители на музея, че немалка част от античните гробове бяха изкопани и изхвърлени в полета край Кошарица. Няма да говоря и за стария водопровод, който беше погребан от бетон, и не ми се мисли какво ще стане, когато един ден този водопровод неизбежно протече. Нека говорим за това, което го има черно на бяло. За десетките отклонения от гласуваният и одобрен проект, по който трябва да се работи, и реалното изпълнение, което ние сме проследили с снимков материал. Говорим за компоненти, в които не просто има отклонения, цели липсващи компоненти. Например, хидроизолация реално въобще не е сложена. Няма обратен насип с фракция 0,40, а обикновен пясък. Няма водонабъващи ленти. Всичко това ние проследихме много внимателно и заедно с снимков материал изпратихме на отговорните институции, ДНСК, РДНСК, МРРБ, които между другото трябва да осигурят според кмета Димитров финансирането за този паркинг, ма те май не знаят, и дори прокуратурата. В прикачени файлове ще ви предоставя цялата проектна документация, както и снимките, които сме направили, да може сами да се убедите истина ли е това, което казвам и реално как е изпълнен проектът, който се финансира от вашите пари и трябва да обслужи вашите нужди. Сега ще ви прочита в крайна сметка какво отговори ДНСК. Аз лично съм потресен от този отговор, но слушайте. По отношение на изложените твърдения в сигнал от господин Кръстю Пеев, РДНСК Бургас не може да вземе отношение. Представени са достатъчен брой актове и протоколи, които характеризират изпълнените видове строително-монтажни работи, както количество и качество, подписани от проектантите, строителя и строителният надзор. Има изписани заповеди в заповедната книга с приложени детайли, касаещи прекъсване на фундаментната плоча, промяна местоположението на хоризонтален клон от битовата канализация, замяна на битовата хидроизолация с други хидроизолационни системи и други. Така, при одобрен проект, гласуван проект, по който трябва да се работи, в крайна сметка РДНСК смята, че тотално различното изпълнение, щом има промяна в заповедната книга, всичко е наред. На вас това на какво ви прилича? Ще се въздържа от окачествявания коментари, макар че много думи ми идват отвътре. Ще ви кажа само, че ние с колегите продължаваме да ровим и да ги натискаме, няма да го оставим по този начин, защото ако така се разходват обществени средства по този начин и всеки може да прави каквото си иска, изменяйки една заповедна книга, за какви правила и законност говорим? Каква прозрачност, какъв контрол на институциите, въобще каква институционалност? Така, ние ще си свършим нашата работа, продължавайки с сигналите, но две много грозни истини остават факт. Първата е, че това лято паркинг, новата част на Несебър, няма да има, въпреки че продължава община Несебър интензивно да лее бетон, въпреки строителната забрана и въпреки това, че е активен летен сезон. И втората истина е, когато този паркинг протече, защото това е неизбежно с този погребан отдолу водопровод и с тези голи бетонни стени зарити с пясък. Когато този паркинг протече, ние ще имаме подземен басейн в новата част на Несебър.
Но той кмета Димитров така си работи. От басейна в училището направи ММА зала, сега от паркинг за милиони ще направи подземен басейн. Щеше да е смешно, ако не е тъжно и трагично. А само преди 2 години с колегите от Обществен съвет на Север предложихме брилянтен план за това място. Идеята ни беше това старо общежитие с отпаднало предназначение, морално остаряла сграда да бъде напълно съборена. Сградата на училището да бъде продължена до края на парцела, за да може най-накрая нашите ученици да минат на едносменен режим на обучение. Тази сграда трябваше да продължи на цяла територия на парцела, да се направи паркинг с поне 5 етажа, 3 под земята, 2 надземни, които да съберат поне 600 автомобила. Над него трябваше да се смесят в 2 или 3 етажа според проекта, както и неговото изпълнение. Всички тези спортни съоръжения, зали по карате, ММА, фитнес салони, всички детски кръжоси, пиана, цигулки, пеене, народни танци. И в последните етажи, които щяха да бъдат с глед към море, трябваше да се реализират споделени офис пространства, така както се случват навсякъде в развития свят, да може да привличаме тези толкова желани IT номади и съвременни професионалисти, хора с млади семейства, които да живеят в нашия град целогодишно, и така бих могли да имаме много по-дълъг поминък. И във ъгълът на този проект срещу съда искахме да се реализира един малък градски площад, с кафене, с маси, с фонтан, с дървета, с детска площадка, да може всичкото това сборище от работещите хора да се събират там, както би трябвало да се прави. Вместо това ние имаме 4 милиона лева, ако стигнат закопани в тази дупка бъдещ басейн. Още милиони се приготвят за саниране на общежитието, което е покъртително. Който от вас се влиза в него, знае тази сграда с колко малки стайчета и колко е неудобна. И въобще къде ще отиде това училище, Несебърско, да се продължи, защо не се направи там. Хора, искрено ме яд, бесен съм, заради това и този клип да се обърна към вас, защото не само похарчиха милиони, десетки милиони, а и похабиха едно прекрасно място. Но истината е, че тези накадърници толкова могат. Стига им.